Здравейте хора, аз съм днеска с Алекс, ще играм Майнкрафт. Забравих да ви кажа кой съм. JG Pro, вие знаете. Той няма канал в YouTube. Да, знам. И намерихме два диаманта. 19, пак 19 обсидия. И си направихме една книга. Книга излезнахме, направихме си книга и да. Беше дай ми книгата, оригинално. диамантите да направим enchanting table. И кирката ми е за свършване. Няма никакъв. Диаманта не, ще намерим 5 и аз си направих една. Хора, сега ще направим Enchanting. Да. И аз имам 61 лазари, той 26 и може си го смежи, ще стане стаки, не знам колко, не им смята. Трябва ни флинт за портала. Да, утре, всъщност, не само на GTA може да снимаме на Mortal Kombat и на такива неща, хора. Без Mortal Kombat. Добре, без Mortal Kombat, хора. Той какво каже? Той го прави. Да. И не знам, просто. Защо? Аз си го енчанта на... Не може. Аз си енчант на меча на 7. И защо? Ето хора. Я да има кой е Unbreaking 1. Но това не ме плаши. Не мога само. Мога шарпне с едно. Той си енчант на бронята. Как можах да се объркам, да забравя? Да, то тъп с това. Ти си тъп. Хора, не го слушайте, моля ви. Много ви моля. Знаеш да не я употребявам. Защото аз ще го отрепам после. Да, знам. По-добре да не употребявам тази дума, защото ще ме потръщат двой хора. Да, 100%. И да намерим гравел. Аз имам гравел. Какъв? Да, едно. Дай го едното. Фълни. Хора, вижте ми якия скин. Да, много готин, наистина. Просто... Бегай се. И... не мога да разбера, що е това гравел. За портал да направим запалка. Защо не ми дава такова? Не можеш ми я да още първи път, хора. Няма. Не, напротив. Аре, изкопай го. Не искам, няма да дава, не ни трябва буч. Айде да търсим. Човек ще го направя се някога. Ето аз намерих. Браво те. Че аз го направих. Странни лопата, направи лопата. Не намери ми падна. И на мен пада. Кой по-бързо ще направи? И той умре. Не умрях. Добре, дам запалка. Готово. Дай. Хора, той се изключи това. Чакай да му кажа нещо. Добре, той също ще ми запази това. Не, ще го направя на креатив. Да, ще го направя на креатив с една програма да не умра. Ще го По-точно това е команда, хора. И аз съм пак под стените. Това е просто надолу, човек. И ти вижда. Не те вижда. Ето. Вече може да Ето. Вече може да го пускаш на survival. Добре. Готово. Не. Сега ще левнеш лено пак. Ето хора, това е програмата. Просто ети запалката. Чакай, ела да отидем до печката. Ако беше паднал в работа, няма да направя повече. Паднал е другия път. На мен. Къде е печката? Там е. Ела, бе! Знам, лагна ми. Ама ти деба.
Извинете, че... Това. Не е верно. Да, извинете, че той говори глупости, просто е доста понякога и заради Майнкрафт му лагва. Не ми лагва, Просто ми спира ходенето понякога. Сега ще направим протокола, гледайте го само. Какъв е майстор. Когато аз получих едно бобче от него и си го служих. И той не знам за какво говори. Да, право. Хора, утре ще ви покажем GTI 5 на вкъщи как се пише кодове на Xbox. Ако изобщо знаете или не знаете, просто ще ви покаже. Не можем. Просто искам. Няма го казвам. Ще видите как ако имате PlayStation със същото копче, само че са по-малки. Стана. Я да видим къде ще ни хване. Чакай. Добре. Това сигурно ще от него. Чай, че свали даймон кирката. Ти ми не. Чакай. Добре. Хора... Минче, не си играм кирката. То е нещо. Окей. Добре. Хора, извинете, че... Да, и както ви разправях, утре ще видите, ако е на Xbox 1, ако имате GTA, пак ще стане... Какво ти е Xbox 1, Xbox 360? Да, имам на Xbox 1, това... Той ще се телепортна вече. 360 бе. Да, 360. Просто Xbox, окей. Да. PlayStation. Мен ми лагна хора. Лагна. Случи си Minecraft. Направо ми лагна и телефона. Не си. Ти ще си при мен. Добре. Хора, вижте какво невероятно място. Колко лава има. Копая. Да. И вижте, с камената кирка също се копая. Как се каже това? Не друго. Следващия епизод може да бием... Уидър, май. Не, Уидър го няма още. Това на телефон, не е на компютър. Ние на компютър заедно, ние сме играли. Да, наистина. Чакайте, хора, ще прекратя програмата на... Хора, след малко може да му дам да снима на как играят CSGO на моят лаптоп. Що я няма. Вижте да му сваля. Да, защото... Да ми казвам. Пак думата, че е много гадно. Не искам да просто да ме пие, да ме направи на каймитка, да ме направи на палачинка и да ми зададе. Сте говори глупости, хората не да слушате глупости говориш. Аз хора винаги ходя на събота или цяла седмица. Но той винаги ходи, ние едва се виждам. Да, хора, почти всеки ден ходя на село. Понякога и то наше правило и да. Не, няма го като ти казах. Виж, само колко бам се ходи по тия пясъци. Това са... Защото този блок пясъци е по-нисък от нормален блок. Хора, този човек тук не е. Гледай го, сега ще копая. Онова, за мен няма. Напротив има. Не е портала! Не смела е. Ще го падна в лава. Късмет. Гледай, късмет. Добре, падам. Не бе, късмет, че не падна бе, умни. Да.
да не употребявам думичката. Това път наистина искам да я кажа. Кажи, ще ми сби зъбките. Добре. О. Разбрах за кое ставаше на въпрос. По-точно педа. Педа, през зъбите ще ти... Това не искаш, ще го обърна наобратно. Хайде! Не искаш ли? Хората ме уби! Аз съм при портала. Да убият! Аз съм при портала и си отивам вкъщи. Хора, помогнете ми да убият! Не се абонирате за него. Се абонирате, не можете да се абонирате. Не, моля ви, абонирате се. Защото ти нямаш канал. Не, гледай, що ми имам. Аз съм пойна в космоса сам. В космоса си. В космоса в сънищата. Аз колко часа? Хора, аз май трябва да си върна, защото е 9:12. Чакайте, само припадна малко и пак ще съм върна това. Аз ще го убия. Все още не си го убия. И то, но... Аз ще ме убие. И хора, мисля това да е за клипа. Не изчакайте хора, аз Чао. мама